така. Оля съм си обувките. Здравейте, приятели. Това ще е нашето интро. И после сега да ме ползва лотос. Добре. Ари. Почваме ли? Трябва пак също. Да го помолим за солета. О, изчисти го. Да помолим за солета. Това е нашия шанс. Да. Не му извикаме ли? Да. Извикай. Тервеле. Тервеле! Може ли една солетка? Ниша марки. Ей! Това го оставям. Не питай. Те гледаме. Това е някакъв подкаст ли имате? Да, направо подкаст. Благодарим много. Да. Само една. Разплитаме слушалки. Не знаеш, че няма да стигне времето 11. Въобще не ми пука. Чакай малко. Може да фанеш. Не. Това ми опъва. О, знаеш какво? Почна малко да ме мързи, това няма да го разпитам. Хората ще знаят колко сме меси. Хората, 10 човека. Меси Кинг. Меси Кинг. Оля, това ще е такова. Ама дали записва? Еми, не знам. Добре. Ролинг. Ролинг. How did Harry Potter get off the hill? Walking. J.K. Rowling. Дай да го разпитам. Моля те, разпомогни ми. Разпомогни ми. ASMR. Значи, много обичам слушалки с кабел, докато не трябва да го разплитам. Дали се личи в това видео колко сме луди? Надявам се. Не този. Кой Не е? този. Ей този. Той я? Да. Иу! Добре, Така. почваме ли интро? Скъпи другари. Добре Добре дошли в новото ни видео. Първото ни видео. Уау! Ще гледаме Miraculous 6-ти сезон, епизод 2. 2. Защото са лайнари и не пуснаха първо. Хайде. Не на тях. Да, не на тях. Не на вас. На някой там. О, знаеш какво? Какво? Като го включиш, аз ще пласна. А? Като го включиш, аз ще пласна. Включи го. Ремонт 3. Пауза бутон. 2, 1. 3, 2, 1. Дръж. А, не. First this, then Оле, то пак е замръзнал отзад. a bit of this, then a bit more of this, then... Оле, ще се виждам. So, we have a former holder who went by Hawkmoth, then Shadowmoth, and finally Monarch. We know that he was defeated and that a new What holder else? claimed his miraculous. And what we know about the new holder is... Nothing! Оле, тая. We know nothing! It's even worse than before! Is that so bad? I mean, we didn't know a lot about Monarch either, but he still got bested. That's not true! Granted, one gleda. wish! Now we have a super villain we know zilch about who akumatizes whomever, whenever, and who knows why! This is a disaster! Except this time, you've got a whole super team on your side. Ah, no! This is a double disaster! We've all been akumatized before. We know how it works, Може да питам. and we... Спирам го. Спирах защо така изглежда това. Нали знаеш, нали осъзнаваш, това е отвореца. Не знам. Трябва малко по-често да гледам на камерата. Не, да гледам с камерата. веднъж. Добре, ето, поглеждам. Ами, Ил? Не, Ел. Не ми харесва. Не ти харесва. Не. Ала е... Не, тя е disgusting. Ама... Disturbing. Не, аз усещам просто как бързо ще свикна с анимацията. Да, я Смисъл, ще свикна. това По-добре в от момента е миналата. защото... Това в момента е просто, защото не сме свикнали с нея. Не, защото е лош, тя е окей. В липса ми старата все пак. И защо за мен, особено Аля. Ала е много Ама не грозна. ми пука толкова. И пък кефиме, че се държат както обикновено. Ма не те чувам тук с едното ухо, само те слушам и ми е много странно. Оф, не ми харесва. Хаштаг. Не, по-добре ще стане. Мен ми харесва. Пускам. Learned how to deal better with our emotions. Trust me, we'll be able to resist if this villain attacks us, whoever they are. Виж това... You're right. I'm lucky to have such good... А какво беше това в началото? Кое? Се обърках. Кое? Дето писаха. Кое? Дето... Лайла! Да, какво е? Оле, не знам, но много ме кефи. Просто защо не ни покажат Лайла веднага? Цялата. Да. С лицето й, с костюма й, С името й. косата й. С коса. Let's go. Me. Adrian and Nina will be here soon. We've got to get ready for the movies.
О, не, сега ще ходят на кино. О, не. Oh, forget about it. I'm beat. I'm gonna let Nino know. No! Don't cancel! I need you, please, please, please! Marinette, you and Adrian are a legit couple for real now. You don't need us to go to the movies with you. Easy for you to say. You and Nino are so perfect together. Да, Защо има тъмни кръгове под очите? не изпава ми от. Ние. And Adrian is so perfect too. I don't want to mess things up. So, I need to watch you guys so I can figure out how to act perfectly around my perfect boyfriend. Are you telling me you're afraid of spending time alone with your boyfriend? Yep. In the daytime, I'm Marinette. No one knows it, because I've got a secret. Оле, добре! Добре. Чакай. Това беше! Игнорираме. Това само е изключих много- се цялата. И аз много ми е топло. Много... Вау, аз съм приятно изненадана. Inside joke. Аз съм много изненадана. Аз очаквах, че нещо ще е добро. Аз не очаквах, Ма че... не, интрото аз не очаквах да Онова е добро. с това, много добро. Много. Не, всичко беше много готино и това дето... А, видя ли клиниката, колко бяха готини дете? Да, защото те сега са приятели. Много ми харесва. Йо, в смисъл... Ще се оправи. Да. Аре. Оле, а какво е това? Добре, чакай. Hello, pretty boy. Hello, pretty girl. Окей. Sorry. Hello, Marinette. Оле, не. Не. Много е зле той, много е зле. Защо? Той беше окей. Защо е с такъв глас Беше- и изглежда така? Не, гласа му окей, гласа му Гласът е същия. супер. Ама защо прилича на бебе? Той е с различни пропорции. Оле, ние! Да. Are you okay? Yes, yeah, I'm good. Оле, защо? Какво правят тези хора? Dear passengers, there's a crack in the road. The wheels are stuck in it. Everyone, please stay calm. Oh, no. We're on it. What? No, you're not. Marinette, they have to. They're superheroes. Yeah, I know. But Чакай, careful, какво? okay? Нали знаеш, че те разбраха? Че... Да, бе. В смисъл, правят се, че са да. че са разбрали техните приятели, Ейдрин и Маринет само. Да. Са разбрали, че те са супергерои, обаче той не знае, че тя е и Нино също не знае, че тя е. Да. Реално, да, добре, всички са. Защо? Wait, cello. Така зле. Пред всички! Това не е истина. Това просто не е истина. Ела в кадър. Аз съм много... Не е подкаст, видео. Ма това не е нормално. Ще имате микрофон? За да не се чуват. А вие записвате видео? Да. Здравейте, искате ли такова кана? Кана? Крем. Кана. Крем, не Ще ме ви нарисувам кана с крем. добре. Имате ли нещо за ядене? Аз може. Да, аз взех солета. Опа. Имаме баница, Айде ма. още. Оле, мирише на зюмбюл. Много е хубаво. О, може ли и аз малко? О, Елин, че имаш часовник, колко е часа? Ще кажеш ли? Оле. Часът е 1:25. Извинете, че не стана красиво. Няма но ни... се- Красиво е, шегуваш ли се? Прекрасни са. Благодарим. Ще щях да го изям без да исках пак. Днеска Аз нещо съм имам ръчета си. Това го оставям. Я така, ето. За ръце ли е? Ето ми. Това сме. Оле, размазах глас. Ей. Маймонеза. Оле, Еленки ти показа ли села тук? Абе, какво правиш, бе? Гледай колко има. Здравейте. Аз виж колко много крем ти давам. Като молец за богата ми отвън. О, заболява. Да ти ли да даде малко на тебе крем? Да, дайте му.
Сигурно. Защо се трансформираха пред Това не е всички? нормално. Чакай малко. We got you covered. И той направи така. Защо правиш така? Jesus Christ. Супер стар. Имаш ли чисти ръце? Не. Добре, знаеш какво? Ной. Оли, вдели устата. Да. Това е готино, това беше готино. Ме ми харесва ми. Хар. We don't need to be superheroes to be a super couple. Окей, чизи. Сладички са. Punch shield! Vanish! Rena Rouge has thought of everything. Thanks to you two. Paris is lucky to have you. At your service, officer. Found it! See you next time. Superheroes are awesome, Mom. Awesome, we could be Carapace and Rena Rouge together. Too bad Adrian and Marinette can't share a bond so strong like this. They have things they could share. They just have to get more comfortable about sharing them. Oh, cool! Way cool! We could even be a duo of reporters, you and me! What do you think? Оли, защо е така? Think Защо? Чай, само да питам, видя ли клабито? Ще мигли и гледаш така. Всичкото видях го. Добре. Не, добре! Харесва. Ама Кев колко е различно. Да, и ме ми харесва, че е различно. Смисъл, и че не са се като история опитвали. говоря. Да, и не са се опитвали толкова да го... В смисъл, че наистина правят нещо различно, наистина. И малко съм объркана. Объркана си какво да чувстваш, нали? Да, много съм объркана. И аз съм малко объркана, нищо. Но ме е квинч. that sounds Ма не, много. awesome. Girl. We've got something to take care of. Have fun without us. It's for your own good. You'll see. Love you. Is everything alright? Yeah! So, looks like we're spending the rest of the day alone. Just the two of us. Oh, okay. That's good, isn't it? Yeah, that's good. Very good. Very, very, very good. Really perfect. Миличката. Оле, what the hell. Миличка. Оф, жал ми е за него. И да мен... Пробвай, моля. Точно. Добре. Аз. Не мога. Не мога. И си... You okay? Whoa, Ryuko! She's probably gonna use her rain powers to put out a fire. We're so lucky to have all these superheroes in Paris, don't you think, Marinette? Marinette? Marinette, I don't understand. You have everything you always wanted. Because I'm the Guardian, and a Guardian transforms into Ladybug. Rain Dragon! Lucky Charm! Well, Оле, виж Тя е косата! много яка. I'm on it. be my guest. Дразни ме много повече Маринет. Беше спряла последните епизоди. I bought the tickets, И мен, и сега but я... the movie's almost over. Where were you? I went for drinks. Ms. Mayer, you were one of the first people to get akumatized by the new holder of the Butterfly Miraculous. I was. Do you have any memories of the experience? I remember how I felt prior to the akumatization, yes. I was extremely worried about our baby, and that's when I heard a voice. Ма те казаха от новия. В смисъл, че явно е имало off-screen akumatization на тази. Може би в първия епизод, който го нямаме. Защо ли? Не е в първия. Дата... Добре, пускаме. Пускай. Did it belong to a man or a woman? It wasn't clear, like several voices blending together. Оу. Оле. Hello. What will it be? 2 hot chocolates and some cookies, please. Like that couple is having over there. When that Не мога да дишам. Току-що видяхме. Да. Благодарим за този guest appearance. Shout out. Току-що видяхме
това, което се случи. Вау, ние не сме видяли както се случи. Просто седяхме, аз го видях, че идва и мислех, че ще тръгне направо, зад нас. И такъв седя да си погледа. Say its name. I remember nothing that followed the acclimatization. Only the moment I came to. Ladybug and Cat Noir were there, and it was all over. Ама това е новата! Това е тази! Това е майката на тази! Защо нямаме първи? Това е втория, те я акуматизират в трети тая. След колко време се развива това действие? Оле, какво прави тази, бе? That's an original combination. Right? Original, just like us. И ето го и това отзад! Look what I drew! Yeah, that's very pretty. Why don't you show it to the next table instead? Кучка? Oh, look, Marinette. It's Miss Howe. Marinette? What is it? Wanna see another pretty drawing? Sorry, I don't have time. Later, okay? Миличкото. Буквално миличкото. Tiki, spots on! Оле, вие ли какво кото и малко премигна? Или това беше моето? You're up, kitty! Now fast! Etch. Оле, милото кото. Well, I didn't have time to do much. Ow, Polymouse! Much. Did your girlfriend leave? Oh, no. I mean, she'll be back. She's like that. She comes and goes. Okay. Милички. Оле, този ни. Но пак е чим съм моето. Сигурно? О, милички. Айде, тръгни ти, моля те. моля. This time, в смисъл, тръгвай. Ох, добре. Значи, Той има пари. има пари. Раздава ги. Покажете, точно така. Мишки е Адриан, в смисъл, много ме е гадно за него. Да, ми е много гадно. Сладурче. И ми е гадно да гледам Маринет. И аз не искам да я гледам. Добре, няма да коментирам. Did she call you? No, I thought I would multiply and shrink and Saturday. sneak under the car, but I didn't have a chance. There you go. Thanks. Always there for you, Polymouse. Don't you forget it. Look out! Оле. Milady, are you bored or something? No, of course not. Why would you ask that? What if anything happened? They could get hurt or akumatized. No, as long as we're in the dark about the new holder of the Butterfly Miraculous, there's no way I'm leaving the others on their own. There! Милички. Fung! Look what I drew! О, не, сега ще си го изкара на него. Never lose sight of customers. Dad, look what I drew! Maya, can't you see that I'm busy? Как я нарече? Майя. Нали? Много прилича на Маринета. Да. Но... Hello, Maya. Forgive my intrusion, but I seem to feel a huge disappointment. no one is interested in your drawings when they're so pretty. Do you feel ignored? Like no one sees you? Yes, it's no fair! I think I know what would be fitting. For no one to be able to ignore your drawings anymore. I can give you this power. Only if you agree, of course. Yes, And what should I call you? the illustrator! Не чух как... Искам само да кажа нещо, което аз си го мисля. Единственото, което, нали, много ме дразни за Лайла, защото всичко останало е прекрасно. Да, Лайла е просто гениален герой. Просто кърти всичко. Обаче единственото, нали, такова, което не ми харесва е, че това не е като нея. В смисъл, тя не би направила това. Тя не би направила това, което правеше Габриел, да акуматизира всеки, който... Други. Точно, да, точно. тя дори да акуматизира други, нямаш просто това да е процеса, както беше винаги до сега с Габриел. Да, това е супер. Това не е нея. Имаше как да го измисли, защото тя в момента, в който види нали, опция, не опция даже, в смисъл просто в момента, в който види някой и веднага, айде, почвам, това е момента. Ох, чакай малко, че да си духам носа. И мога да стече.
Добре се, Марк. О, бръсма ръцете. Anything new? This is a seriously tough investigation, but if there's one journalist who can handle it, it's you. Look at my pretty drawing! What I drew! Милото. Where's Ladybug? So, how are things with you? Life, love, everything? Oh, all good, especially in the love department. Are you transformed? Well, yeah. Then where are you? I'm with Carapace and there's an akumatized villain in town! We've been super busy, but we're on our way. Ох, ле, ужас, майко. Какво? Какво се случва? Анимацията ми харесва. Добре, да. В смисъл, окей. Оле, виша каква е кралица. Оле, вижи него какъв е крал. Now that's an animated drawing. Happy to see you, my dudes. It's Ladybug! Hi, Ladybug! Look what I did! Ми много е сладичко това. Да. We have to find her akumatized item ASAP! Lucky Charm! I bet the Ochakuma's in the sketchbook. I bet it's in the pen. Carapace, trap her in a shield to prevent her from fleeing. I'll wrap my yo-yo around it. Then, you'll make the shield disappear. She'll find herself tied up and all you'll have to do is take her notebook and pencil to destroy them. Got it. Shelter! Hey! Let me out! Уау. Ами, what the hell? Lucky Charm! Оле, много е яко, като могат пак да ги изпълнят. A box for art supplies? Exactly what I needed. Or not. I can go get things to fill it with. What if we use this time and try to find out more about the new butterfly villain before the illustrators deakumatize and forgets everything? Brilliant idea. Оле, виж колко е красива. Много е яка наистина. I don't know. Hey, what's your name again? My name Doesn't matter. А също е супер яко, че пеперудата е пеперуда. Да, много е красива яко. пеперудата. Много ми И също е харесва. супер яко, че когато си говорят, тя не е трансформирана. Да, че си че себе все едно- си. Че силата й е само от Лайла. Да. Оле, майко, обожавам Лайла. Лайла е страхотна. Won't the man who gave you your powers tell you his name? It's not a man! There are several voices, aren't there? If you don't keep our secret, I'll take the notebook back. it's in the sketchbook. On the other hand, If you get me Ladybug and Cat Noir's Miraculous, I'll let you keep it forever. Stop bothering me! Carapace Express. Talk about same-day shipping, am I right? Perfect. Thanks. Now do as she says. Leave her be. You see, Illustrator? It's just you and me now. Let's be friends. Check out this beautiful art box. Would you like to trade with me? don't listen to her. You may have just a sketchbook, But it's a magic one. Huh, your case isn't even magic! Of course it is. Look. Mirage. Wow! Yeah, okay, I like the magic case. Don't do that, Illustrator. It's obviously a trap. Cataclysm! Оле, каква яка пеперуда. Много яка пеперуда. No more evil doing for you, Ultra Kuma. О, добре, че поне това е същото. Оле, вижте тази пеперуда. Gotcha. Bye bye, little Много са butterfly. красиви всички. Добре, много ми харесва. Miraculous Ladybug! Vanish. Are you okay?
Сега ще го you remember скамнат. what happened Оле, to you? милото. Oh, sorry, because no one would look at my drawings. And then the voices started talking to me in my head. But I can't remember anything after that. I understand why that made you angry. But when our emotions get the best of us, sometimes we do silly things. Оле, милото. О, много е If the детайлно, бе. voices contact you again, this magical charm will remind you that you can resist. Много е сладко. За първи път сладко дете в Miraculous. Буквално. Is this one of me? Here, you can keep it for saving me from the evil voices. Оле! Много е сладко. We still don't know anything about the new holder of the butterfly miraculous. My investigation's a total flop. That's Total not flop. true. We now know that they're changing their voice, but they won't tell their name to their victims, and that they don't want us to know. А, but да! they're Оле! Аз не се замислих. Че тя няма име. Да. Тя... Еми, така се прави. Не, просто искам да кажа, че... Закажа. Шваби Клаус референс. This is a great honor. Да. Не просто, че няма име, ами просто виж разликата. Не просто, че няма име. че няма име. Че няма име. Разликата Габриел Лайла. Той всеки път Hello there, I'm Monarch. So, I'm Hawkmoth. Той винаги се представя. Оле, това си What the мъдра. hell? Тая Лайла направо не знам. Тая Лайла... Насирам се, насирам се. Коша правим. Коша правим. Carapace and you have helped me a lot already. I, however, should have held back. I don't need to try to do everything on my own all the time when I have a super duper super team I can rely on. Сети са. You're up, Tiki. Wow, Tiki, that was, Is that... A new Quagatama! Какво? Олеле. What about me? What will I become without all of you? The new guardian will assign you a new holder. Don't worry, I'll pick someone awesome. Thank you for your trust, but I sure hope I never have to replace you because that would mean something happened to you. It's just a precaution. Now, it's Marinette's turn to trust herself around Adrian. It's about time you become a super couple. Yes. Няма. Ние сме си сложили тук. Сложили сме си отдолу. I'm sorry I'm not doing things the way you need me to, Marinette. If you no longer want to be my girlfriend, I'll understand. Милото. No, I'm so happy we're together. I'm sorry if I think I'm afraid. I don't really know how you're supposed to behave when you're a loving couple. I'm afraid of messing things up when I'm with you, so I try to control everything, but I'm just ruining everything. This is all brand new to me too. But we can figure it out together, okay? Сладичко. Давай. Добре. Видя ли го? Оле, милото. Nothing. Nothing. You'll know nothing about me, about us, about them. I'm everywhere. I'm nowhere. I'm a chameleon. Nowhere. You won't get anywhere. Чакай, имам въпрос само, извиняй, преди да обсъдим това, ама защо не започна?
Защо? Какво? Чакай. Защо го нямаш това накрая? Значи първо много се радвам, че малко комуникация най-накрая. Най-накрая. Крака. What the hell? Аз се обърках. Day, I'm back at school. I think about him, he's so cool. Така. Много се обърках аз лично. Не знам Оле, какво се аз случи. пък много се хайпнах. Много ме... Да. Оле... Много ме е стара... I'm Оле! a chameleon, вика. Каква е тая, бе? Оле, много е добра. Оле, много... Знаеш колко се радвам, че е тя вече? Да. Много се радвам, че е тя. Защото Габриел беше един флоп. Буквално Габриел беше флоп. Да, флоп е. Оле, много се радвам. И аз много се радвам. Защо? Аз давам 9 от 10. Аз съм много доволна. 9 от 10 и аз. Много добре. Не, аз давам 8,9, защото им давам Да. space да Ако... да изкърчат още повече. Добре, реалният ми Искам рейтинг... само да кажа, всичките сцени с Лайла просто са невероятни. Това накрая искам да го върна сега, ама не можем. Не можем, трябва да ходиме. Да, одиме. Трябва да одиме. Не. Готови сме. Беше много приятно. Туто финито. Оле, много е добро. Анимацията е много красива. Анимацията? Много е красива, просто е различна. Да, много ми липса старата, но... Да, и на мен. Даже се радвам. Единственото, за което ме боли сърцето е Адриан. Защото са го осрали, както винаги. Да, защо има... Него винаги... Така му е лицето. Ето тук му е лицето. Все едно, лицето му е просто миниатюрно. Да, и устата му е така. И носа му е... Носа му е... Да, точно. Като на тервелка да сте. Хайде. Ставаме. Чао! Оле, ужас. Това какво беше? Този флоп. Голям? Не беше флоп. Не беше флоп. Беше много добро. Много добро. Аз съм много